към по-високите пенсии, след Коледа ще има и COVID добавки. Идеята е да се запази структурно системата, както е в момента, с приетите промени, които влизат сила 25 декември, плюс тези 60 лева бонус, COVID бонус до края на месец юни. 1,5 милиарда отпусна правителството и за справяне с енергийната криза. Няма кой да се отбивам! Маймуно, те ще пращи Молдова! Дисциплинарно уволнение за служителя на БГТОЛ обиждал молдовски шофьор на Дунав мост. Премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев подаде оставка. Кога се очаква да има ново правителство? Това са късните новини по света и у нас. В сряда, 22 декември. Добър вечер. По 60 лева COVID добавка за пенсионерите до юни 22 година предлага правителството. Това обяви премиерът Кирил Петков след края на заседанието на кабинета, на което стана ясно, че бюджетът е с повишени приходи от 1,2 милиарда лева. Основният източник на по-високите приходи е повишената данъчна събираемост, обясни финансовият министър Асен Василев. Бюджета е събрал над 1,2 милиарда лева повече тази година от данъци. Затова кабинета предложи на Народното събрание 750 милиона от тях да отидат за добавки за пенсионерите. Нашето предложение е за 750 милиона допълнителни добавки към COVID добавките към пенсиите, както и 450 милиона за допълнителна енергийна помощ към бизнеса. Добавките към пенсиите ще бъдат в размер на 60 лева и ще бъдат изплащани до края на юни 2022 година. Тъй като знаете, в коалиционното споразумение има ангажимент следващите 6 месеца да бъде преразгледана структурата и начина на формиране на пенсии и въобще пенсионната реформа, която е с дълги години отлагани. Идеята е да се запази структурно системата, както е в момента, с приетите промени, които влизат сила 25 декември, плюс тези 60 лева бонус, COVID бонус до края на месец юни. От 25 декември коефициента на всяка година осигурителен стаж става 1,35 на 100. Кабинет реши още от 25 декември социалната пенсия за старост от 148 да стане 170 лева. Мярката ще засегне 69 000 пенсионери. Даваме 60 милиона към въздушните превозвачи, 40 милиона за тестове, което е много важно сега, особено за следващите няколко месеца, когато се очакват поредни вълни. Кабинетът отпусна 2 милиона и 600 хиляди лева за летище Русе, което да започне да функционира, и 54 милиона лева за медиците на първа линия. Успяваме да даваме на Народното събрание да разпредели допълнителните приходи, вместо както в миналото е било традиция Министерски съвет да го решава, този път даваме възможността Народното събрание да го определи по най-добрия начин. Кирил Петков коментира и позицията на военния министър Стефан Янев, който във Фейсбук публикации обяви, че на този етап няма аргументи за разполагане на допълнителни сили на НАТО в България заради ситуацията около Украина. Ние сме активен и ще бъдем активен член на Европейския съюз и НАТО, и този тип решения ще бъдат координирани в тази ни роля. Едновременно с това пак искам да подчертая, че ние наистина вярваме, че най-добрият начин за продължаване на политиката и на Европейския съюз, и на НАТО в областта на източната ни граница е максимално използване на дипломатичен път и на мирни средства. Това е българския интерес да нямаме в съседство военно положение. Но, пак искам да изявя ясно, че ние ще бъдем и сме активен член на Европейския съюз и НАТО. Петков повтори, че България има интерес ситуацията около Украина да намери дипломатическо разрешение. И още, държавата отпусна 1,5 милиарда лева подкрепа за бизнеса и доставчиците на ток и газ, причината рекордните цени на тока и газа. Компаниите ще бъдат компенсирани до 31 март. Индустрията обаче е недоволна от въведения таван на помощта за фирмите спрямо тяхната енергийна консумация. 1,3 милиарда ще отдели държавата да компенсира скъпия ток и още 300 милиона за природния газ, реши правителството. Финансовият министър изчисли колко общо нарастват средствата подкрепа на бизнеса от септември до края на март следващата година.
правителството прави всичко възможно, заделя безпрецедентен ресурс. 1,5 милиарда плюс до сега заделените 420 милиона стават 2 милиарда за де-факто един зимен сезон, отоплителен, за компенсация на бизнеса. Този ресурс се разходва максимално бързо, така че да се подпомогнат бизнесите. Енергийният министър обясни, че парите ще бъдат набавени от три основни пера през следващите 4 месеца. Това е фонда за сигурност на енергийната система, печалбите на дружествата в Български енергиен холдинг, които са в така доста стабилно и добро финансово състояние към момента, и като последна мярка държавния бюджет. Като това наистина ще е последна извънредна мярка с оглед на това как стои системата в следващите няколко месеца. Енергийният системен оператор е изчислил, че до края на годината загубите му ще нараснат до 90 милиона. С обещаната от държавата подкрепа за ЕСО и трите ЕРП-та ще се възстанови възможността доставчиците да се разплащат с производителите на ток. Решава до голяма степен създалите се проблеми с ликвидността на мрежовите оператори и към този момент така българските потребители могат да бъдат спокойни, че няма да има проблем с доставките на електрическа енергия. При преодоляване на ликвидната криза, електроенергийният системен оператор ще може да изпълни така предвидените дейности в ремонтната инвестиционната си програма за 2022 година. А големите индустриални потребители поискаха да се премахне таванът на помощта за бизнеса. Това, което сме категорично против, е тавана на компенсациите, защото с този таван и при липса на таван на цените на борсата, ние няма да може да работим. Представете си, при 700 лева очаквана за първо тримесечие цена на електроенергията за мегават час, компенсацията ще е по 30%, 200 лева. И кой ще издържи на 500? Енергийният министър отговори, че ситуацията се следи постоянно и властта е готова да реагира. В случай, че така динамиката в посока нагоре на цените на електроенергия продължи да върви, ще бъде направен допълнителен анализ и при необходимост ще бъдат разплатени допълнително средства. Не е целта да действаме прекалено импулсивно на база тежката ситуация сега. Целта е да има устойчивост както за системата, така и за бизнеса, така и за битовите потребители. А крайната цел е основна реформа на енергийната система. Надяваме се с състав на КЕВР с неизтекал мандат да можем да започнем активни действия за това какво може да се направи структурно в системата, така че да не се допускат такива пикове. Помощта ще започне да се изплаща след като бъде получено одобрение от Европейската комисия. Тема с продължение. Уволниха служителя на БГТОЛ, който обижда молдовски шофьор на Дунав мост. Видеото със скандала беше разпространено миналата седмица. Новината за дисциплинарното наказание съобщи регионалният министър Гроздан Караджов. Извършена проверка е установила, че няма данни служители на ТОЛ управлението да са искали кешови плащания и по този начин да са отклонявали пари от държавния бюджет. Плащай, айди, плащай, плащай! Какво кричиш? Човека не може да работи от вас! Маймуни! От регионалното министерство съобщиха, че този случай е от 22 октомври. Три дни по-късно молдовският шофьор, към когото са били насочени репликите, подал жалба. На 1 ноември от АПИ поискали писмени обяснения на служителите били на смяна. Обяснение дал и служителят отправил грубите реплики. Служителят обяснява, че е възникнал спор, в който са се разгорещили страстите и меко казано поради това, че е било в края на смяната, е бил уморен, афектиран и го е направил в така по емоционални причини, за което дълбоко съжаляват. Първоначално спорът възникнал на гише на митническото бюро, където било установено, че молдовецът дължи глоба от 36 евро за шофиране без винетка. Служителите там потърсили съдействие от колегите си от БГТОЛ, които да му обяснят защо и какво дължи. Министър Караджов заяви, че не се потвърждава подозрението, че служители на ТОЛ управлението са искали кешови плащания. Няма в този доклад данни за това пари от централния бюджет да са отклонявани към джобове, от какъвто и да е характер. Платено е в кеш, но е платено на гишето на митници, което е наш съконтрагент. Законът дава 2 месеца срок на АПИ за приключване на проверки от този тип. Според регионалния министър обаче администрацията трябва да действа по-бързо, цитирам, особено при толкова очевидни нарушения.
съставите на 24-те постоянни комисии към Народното събрание са определени гласувани. Единствената комисия, която няма да е председателствана от една партия, а на ротационен принцип, е тази за контрол на сигурността и специалните разузнавателни средства. Останалите комисии се разпределиха квотно в коалицията, като на финала Продължаваме промяната ще оглави 8 комисии, сред които правната, енергийната, външна и социална. По 6 комисии ще председателстват БСП и Има такъв народ. Сред тези на левицата са отбраната, образованието и околна среда. Има такъв народ застават начало на комисиите по бюджет и финанси, земеделие и култура и медии. Първоначално квотното разпределение беше различно, но се оказа, че трите партии извън коалицията – ГЕРБ, ДПС и Възраждане – са научили тази сутрин за решението да им бъде дадена по една комисия и в залата отказаха друг да решава без диалог с тях. От света Зоран Заев напуска поста премиер на Република Северна Македония. Оставката е била депозирана в парламента в следобедните часове след годишното обращение на президента Стево Пендаровски. Заев аргументира решението си с загубата на местните избори на неговия социал-демократически съюз на Македония. Очаква се в 10-дневен срок президентът да връчи мандат за съставяне на правителство на новия лидер на партията Димитър Ковачевски. Вероятно, Република Северна Македония ще има нов кабинет около 17 януари. Белгия връща още ограничения. Заради новия вариант на коронавируса ще бъдат забранени повечето дейности на закрито, свързани с забавления. Няма ограничения за събиранията за празници, но властите съветват хората да бъдат внимателни. Правителството се надява, че мерките ще забавят разпространението на Омикрон и ще смекчат натиска върху болниците. 30% от новите случаи на коронавируса в Белгия с новия му вариант. За сравнение, в петък те са били едва 10%. Заради бързото разпространение на Омикрон, Белгия затваря кина, театри и концертни зали и повечето дейности на закрито. Изключение ще се прави единствено за посещенията в музеи, библиотеки, фитнеси, а спортните състезания ще са без публика. В магазините ще може да се пазарува по двама, като децата не се взимат предвид. Ясно е, че има повод за безпокойство. Имаме неканен гост и това е вариантът Омикрон. Не знаем някои неща за този вариант. Има прекалено много несигурност. Но и малкото, което знаем, не е добра новина. Няма ограничения за броя на хората, които белгийците ще поканят у дома за празниците. Властите обаче съветват. Можем да празнуваме Коледа заедно, но нека ви напомня да бъдете възможно най-внимателни. Трябва да ограничите броя на хората около масата. Не се събирайте на големи групи, направете си тест, проветрявайте колкото се може повече помещенията и пазете най-уязвимите. Новите мерки влизат в сила в Белгия от неделя сутринта и ще се прилагат до 28 януари. У нас правителството обмисля нови икономически стимули за вакцинация. Целта е броят на имунизираните да бъде повишен преди очакваната нова COVID вълна. А до днес все още няма потвърден случай на Омикрон в България. Това съобщи директорът на Националния център по заразни и паразитни болести. Повод за коментара на професор Ива Христова са твърденията на управител на столична лаборатория, че южноафриканският вариант на коронавируса вече е у нас. В Националния център по заразни и паразитни болести постоянно пристигат съмнителни за Омикрон проби от цяла България. Има съмнения за Омикрон, които се появяват след изпълняване на така наречената полимеразно-верижна реакция PCR. И до момента от такива съмнителни проби не сме доказали Омикрон. Всяка седмица в лабораторията на центъра се секвенират стотици съмнителни проби, а резултатите излизат за десетина дни. Процесът няма да спира и по празниците. Когато и да се появи у нас, Омикрон бързо ще измести Делта варианта, защото е много по-заразен. На седмична база има 6-кратно повишение на случаите. Това показват изследванията. Ако влезе у нас края на декември, да кажем, то до края на януари вече ще измести от Делта вариант. Република Южна Африка отчита, че Омикрон протича по-леко и процентът на приетите в болница е по-нисък. Това също ще натовари здравната система. Просто като бройки отново ще няма да са малко и затова не бива да се отпускаме. Въпреки по-лекото протичане, усложненията след изкара на Омикрон са сериозни. Усложненията могат да обхващат буквално всички органи и системи. При лекото протичане настъпват тежки постковидни синдром. Аргирова предупреди, че смъртността от Омикрон у нас може да е висока, защото голяма част от населението все още не е вакцинирано.
Българската агенция по безопасност на храните започна засилени проверки на хигиената и качеството на предлаганите стоки в магазини, пазари, тържища и заведения. Кампанията ще продължи до 3 януари. За какво да внимаваме, когато пазаруваме? Репортаж на Антония Сукалинска. За коледната трапеза Лиляна Бабанова винаги купува продукти от познати търговци. Разчитам, че тук е по-чиста продукцията, не е така като в големите блокове. Промишлено бутат препарати. Росен Атанасов пък предпочита големите търговски вериги. Качество добро, обслужване също добро. А инспекторите от Агенцията по безопасност на храните вече втори ден проверяват всички търговски обекти, в които се предлагат храни, за да са спокойни потребителите, че за празниците ще имат качествени продукти на трапезата. Това, което ще следят инспекторите при осъществяване на контрол в обектите, е произхода на стоките, които се предлагат на потребителите. Дали същите тези стоки са правилно съхранени, дали са в срок на годност, хигиената в обектите, хигиената на персонала. Инспекторите съветват да преглеждаме етикетите на продуктите, които купуваме. Практика е в доста от обектите в края на срока на годност, например, оставят 1-2 дни да се намалят цената. Когато видят по-ниска цена и решат да си купат някакъв продукт, нека да видят до кога е годен. Да не се окаже, че си го купуват днес за коледната трапеза, а до тогава срока да е изтекал. От началото на кампанията в Благоевградска област са проверени над 30 обекта, като сериозни нарушения не са открити. При съмнение за нередност, всеки може да подаде сигнал на горещия телефон, обявен на сайта на агенцията. Българската коледа отново помага на лекарите и малките пациенти в университетската болница Свети Георги в Пловдив. Две отделения получиха от благотворителната инициатива апаратура, която помага както за диагностика на децата, така и за по-безопасно протичане на хирургичните интервенции. Всяка година близо 300 деца с вродени лицеви аномалии минават през отделението по пластична и краниофациална хирургия. Много от пациентите остават с часове в операционната зала, където досега дори за малките бебета нямаше апарат за автоматично обдишване. Този контингент деца под една година са много по-деликатни и е добре да бъдат също облишвани автоматични, ако това се налага, не да бъдат на ръка. Сега това е осигурено и разбира се, когато има техника, се чувстват всички много по-спокойни. Благодарение на Българската коледа отделението вече има автоматичен апарат за анестезия. Много е важно с какво работят лекарите. Дъщеря ми до момента е преминала през 4 операции. Призовавам всеки с каквото може да допринесе, за да се помогне на децата. В помощ на децата е и този нов ехограф в отделението по детска хирургия. Благодарение на него прегледа на 3-седмичната Никол минава много по-бързо. Българската коледа е важна, защото тя дава шанс за по-добрата диагностика и лечението на нашите деца и децата на България. От предишните кампании на Българската коледа детската хирургия има още съвременен кувьоз и апарат за изкуствена белодробна вентилация. Освен апаратурата, докторите са много важни, а тук наистина са едни от най-добрите доктори. Те наистина заслужават да бъдат подкрепени с апаратура, с която могат да работят. През детската хирургия годишно минават близо 1700 малки пациенти от цяла Южна България. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската коледа. Музика за финал. Тази вечер зала България беше огласена от тържествен благотворителен концерт «Новорождение». За първи път беше представено и светлинното шоу «Портали». Концертът се осъществява с благословението на патриарх Неофит. Събраните средства ще помогнат за възстановяване на църквата Свети Свети Кирил и Методий до Роженския манастир и за създаването на парк Пресвета Богородица до Мелник. Програмата включваше църковнославянски песнопения, симфонични изпълнения и коледни песни. БНТ 1 ще излъчи концерта на 27 декември от 12:30. Времето сега с Павлета Тързийска. Спокойна нощ!